Само мога да кажа, че той ще е най-тъпото начало на влог някога. И най-скъпото начало на влог. Искам да го сложиш началото. Да, той ще е началото. Изпуснахме с полета, защото трябва и да сега. Майката ми говори, че Няма ми обхвати двамата. Така, аз съм педерас. Мамка му, изпуснахме полетите. Това ще е скъпо приключение и преживяване. За козарът едно страни. Измислихме го. Ще пропуснем един ден от почивката си, платихме пари за две билетчета. Приключението започва, отиваме на терминиса. Да ядем стекове и да се къпим. Lost in Bucharest. Моя контакт е какво? 8 лей е една малка птичка, маняк. Как да и къв е здрав. здрав. Я гледай къв е здрав. И баха го кучето, брат. И те, всичко е с гората надолу, ама продължаваме. Спава да го make friends, разбираш. Даваха му птичка, едно друго. Браво, браво, браво. Има добри хора. Ама не е добър късмет за нас. Ама те стига. Щом сме тръгнали пак, не може да ни стява. Тук къде сме? В облака. Отиваме към Букурещ. Нямам идея какво ще правим. Не в Италия. Трипа се отложи с няколко часа. Давай да. Така. Идем да хапнем, да пием вода. Ние сме яли, ние пихме вода между другото, един човек ни даде вода, от която пихме 4 човека. Той го спи. Lost in Букурещ. Hot in Букурещ. Крейзи. И после потне в Италия. Избрахме се на някаква гара по средата на Букурещ. Иска да се взема някакво ядене. Аз се чудя, аде бай, аз да се взема. Се боечим, едно друго. Обикаляме се. Не съм ял KFC от Норвегия и не мисля пък и да го нампи нещо. Не се боечим, мога да се спрем на него. Газето каза, няма да слезете на хубаво кафе, че то не може да стане и тук е да ни ходим до Италия като цяло. Само падат води, яденията панчи. Абе, обаче има фонтанче, има. Как. Добре дошли на Лукса, ето го изипо яде. Така, чакаме на може би най-дългата пешеходна пътека, която съм виждал в европейските краища, на която съм присъствал. Знам се, че с пешеходна пътека ще има. Брат, тук е по-малко от 30 градуса и е топло. Отиваме в Италия, където е по-голяма жега. И ще е топло, да, по дъждата. Е топло. Ние сме мръсни изследователи. Маняк. Правим 2 крачки и се озоваваме някъде просто. Вървим си по някакво малко парче, върви чашче. Хората са спокойни, усмихнати и жегали си. Ево мивка. И за краката и за животните, разбираш. Аз като глупак бих си измил краката долу, те хората за животните са. Както и да е. Тук се едното. Някоя съм сял в лобито да ми. Елевейтър ми. Брат, аз определено бих си намокрил шапката. О, не, бе! Не го правите да тъп. Где е тъп? Аз няма много е. Те ще е сехна. Дали си намокрил шапката на мен. Ма чай, че тук схемата е тегава, ще ми натиснеш да съм. Ще ми го натиснеш на зипи. Обаче не знам как имаш памет за всички тия видеоклипове. Никак. Много тегало. Ма изтрил съм, бая. Другото мога вече. Самия тук на парка като някакъв мушар, брат. Ко ти пука, бе? Чай, че плюе и храна. Къде сме на другия край на света? Шапки, мапки, да, не знам дали не знам тези неща. Заляй, че сгоря, брат. А няма да пиш вода, бе. Не да правиш. Е, някакво парче. Къде сме, Зипи? По-еднак отколкото по улиците. Тук ще седим да пием някой пиричка, миричка на сянка на ветровито. Се насладим на кофтата. Трябвахме полета, но поне
Вземем максимум от деня, който се тървахме. Поле това не, камък е. Че камък? Камък е, Бейзик е. Стигнахме до любимото място на Зипара, площадката. Съзнаеш, ето пак са надуши някакви базенца. Ще направим някой къса тренировка. Тук манячетата са стабилни, опъват везни, мезни, силови и е стабилна работа. Ще тръгваме от площадката да познахме с някакви страшни манячета от Швейцария, от Румъния. Правихме една малка тренировка и заминаваме да се спим всичко и да пием някаква бира някъде нещо. И да чакаме, защото имаме още няколко часа до полета. Ама нещата се развиха добре, като изключим минус 200 и кусор евро. Запознахме с хора, забавляваме се, експириенс, запознанства, да. Препоръчвам да се спускате полетите заради сране. Много крайно за Букурещ. Седнахме да пием бира, затруднихме се тук с поръчването с превода. Една момичето на седната маса дойде, помогна. Супер отворени хора сме, дай не знам за какво трябва да има, омразаме и нас като си идваме. Държайте му да всичко идва за шофирането или прочее, но като цяло, General, хората изобщо не са настроени лошо към българите или ние да сме настроени лошо към тях. Всеки един човек ни е помогнал повече отколкото трябва, повече отколкото сме питали, така че сме благодарни за помощта и за това колко отворени са хората към това да ти помагат. Зипо и кафе. Аз си бира. Пийте си кафетата. Не, кафе е Уили. Тъй като забравих да снимам, събрал съм цялата армия от милиони зад мене и след малко атакуваме Италия и после отиваме към Бузлужа. След малко, след 3 часа. Да завладяваме Пирина и тем подобни неща. Чакаме тук пред един голям екран като лигофрени. Молим му се, дано Господ да ни прати правилната посока тук. Дано Господ да ни праща закъснение на полета. Стига, вече сме прекалено назади и ще пусна милионите в действие след малко. Чакай. Лилипути, брат. Очакваме. Идваме да опитаме втори рунд. Епизод 2. Дали ще написат на следващите самолети полет. 2 часа по-рано. Този път дойдохме доста по-рано да се надяваме, че ще бъдат съпричастни по билетите. Бати, това ще е най-великият влог ever, как? Само да снимам, да им забравям. Ей такива моменти като сега. Ето тук ти стига. Като и да. Но гръм те удари. We are here. Къде сме Зипи, мога да й кажеш къде си ти. Може би къде съм аз. Вземи тук и ще дам 38 евро за сандвич с 2 парчета прошуто, малко донаденица и някой домат евентуално. Да ходим в Дубай. Зипара ни пита. Охо, фудкорт. Ей, тук съм, брат. Ама на Лейзито. Защото идваме от Лейзи там. Като цяло. Сега бях да бъда да снимам някакви кадри, нали? Седнахме да ядем някакви... майката, виетнамски неща. Уж да лути, улетихме се. Изпотихме се. Набавим тези сметка. Малко отиваме да сваим гейта. Аз зато и така да не ми вземеш. Ще умреш, бе. Век да ми взема вода, ще я пия от кенева. Ще умреш, бе. Аз съм народен човек. Стига, бе, брат. Зипаре, вземи слушай музика. Когато планираш нещо, не се получавате. По принцип, по Гърция пляскаме, ама той май стана съдите. Сега не е мърда. Сега трябва да помогнем. Стана инцидент. Стой, у нас Знаете къде сме? Бам. Най-накрая, след един изпуснат полет и харчени пари. Сме тук да ходим в Италия. Мама, we made it! Да им покажем как се прави.
ferm de mască pentru a porni fluxul de oxigen. Fixați masca peste nas și gură cu ajutorul elasticului și respirați normal. Nu vă preocupați dacă punga nu se umflă. Fluxul de Тръгвайте oxigen по-навреме este за sigur. полетите. И аз ще лут, кога знаеш, че скоро има вини Înainte de a държа. ajuta pe ceilalți. И сме вече в Италия. С книгата на Дейвид Гогинс. И със самия Дейвид Гогинс. Аз съм ваш. Избара такова супер притеснен, бърза бяга, гледайки му къде отива, маня. Аз съм се чул маняка с книгата на Дейвид Гогинс. Не го интересува къде. И гуш прави, защото сме в Италия, маняк. Вече сме тук. Официално сме на италианските стандарти. Хубава храна, спокоен живот, красиви жени. И да изгледаме добре. Вече ми свърша въздуха да го гоня този зипър. Къде бяга чак на майната си. Хората ще му мислят за луд. Така, отиди наляво, доколкото видях. Го следваме. Тук чакат с рози и цветя, ама едва ми са за мене. Табели мабели и те едва ми са за мене. Няма такива екстри, виждаме да запара някъде. Аха! Така, маняци, Италия е диферент. Само в Италия мога виж в кенефите на летището, брат. Водата да са пи, маняк, и да са го отбелязали твърдо. Те се гордеят с това, защото тук си живеят, брат. И трипер мач в принцип момента. Батя, най-нервният ми приятел, бате. Дойде в Италия да се напряга, защото си напълни вода от миските. Виж го! Да, абсолютно. Особено как та нервна. Татуиша ми е персонал фейворита. За какво кажи нещо? Нищо. И добър вечер, everybody. Ето го секна са по италианските улици. Господин Секарио. Бате, той е брутално, брат. Пък още сме, предполагам, никъде не сме. Избарай, сега ще намери ключове, аз съм сигурен, ще отвори някой кола и ще бъртни. Гледай, африканските дърва. Братко, ха-ха. Нека ти е сладко. Да, няма как да не сме бъдели. Кардио, тренировки, натиск. Значи изляла съм по гащите. Разбирате ли? По гащите съм изляла. Да ви покажа гледката, като гледам вътре в BNB-то. Че си паснах лакета. Така, това е диванчето, масата, цък. Тук влизаме. Но си първа извратените играчки. Щупено е местенцето. Да, определено. Кой знае къде е влизал, иди го бутаме, брат. Банята си е баня, брат. Банята си е наистина баня. Банята е добре, брат. В момента се оправяме да отидем да хапнем някъде. Теглихме си един душ, че просто бяхме потни на гъсма някакъв. Направо лепних за себе си, лепних за всичко такова. Лепенка, бе. Тук си наливам по една чашка, ако го изпия, то не в тази се напия, ще съм матахари. Тук в един индийски магазин или пакистански, къде беше? Няма по-нами. Определено много по-различно от българската работа. Не вика за по-малко се представям за отиване за вечерка, но? Няма как. Той ми гаса, ще умре на 6. Горим си и тая вода става за пиене. Airbnb-то е там, разбираш, ние спим и тук едвен да си мием краката сутрин. Да спестяваме, брат. Моя брат Българа. Тя водата от мивките става за пиене, маняк. И за всичко става. Ако искаш, може да... Чирс. Оп! Италианско ми е. Скандална е луната, маняци. Снимам луната. Снимам някакво парче. Скандално.
което ми прави впечатление, няма една голяма кола. Smart Up. Някакви малки алфи. Някакви тойотки. Мъничко всичко, брат, мъничко. Не инфлуенсърски, тя вери инфлуенсърски. Супер разочарован. От кое си по-разочарован? От Twitch? Life advice ни водите с инфлуенсър на почивка. И с любител на людство. Седавахме, отбахме се някъде. Тук хайлайта на Италия. Зипъра не го знам какво му стана. Ама е много тъжен, ядосан, изнервен. Тук хора мора. Дохни филм да се поръчим от Макдоналдс. И той си пара тъжен и мога да се поръча. Окей. Пресная. Как хватите хуй морхен, хора.